Ела да видиш. Ужасно е. Съм голи. Къде бе? Най-голи. То ми взимаш пръчката. Твоята къде е? Мами е. Къде е? Пелек е. Мами свет. Пъкска. Защо? Не може да идем. Ела да видиш. Съм голи. Чакай, идвам. Ела. Видя ли кулата горе? Коя? О, виж там. Виж там голи. Виж там голи. Онова пак бъдат лети. Кое ли ти? Самолет? Да. Не. Видях един малък самолет. Това е много нависоко, този самолет.